San Moritz, 2 януари 2012 година. С Бавили Гунгла в ръка правя това видео в тази църква, точно до езерото в Бад Сан Мориц. Да запаля свещички. За Ана Теска Мирана, благовестни ученики, Илияна Димитрова, в Цюрих. За мен специална същичка, моите успехи по пътя към милиардите. За мама Анче, Гого, Георги Николай Пошков, моето момченце голямо. Лора, всички хора в България, честита нова година за всички. Не вече за мен и моя път към